trec oameni ca în Berlin. Zi? Da. E tu ninoia aromatizat, aromatizator porții. Ето я стаичката. Тавана не мога виж къде е, на 4 метра е някъде. Завесите е сигурно 6 метра дълго. Ето и Радка. Това се бори с кенефа. Тръгваме на разходка из центъра на Берлин. Упс. Кажи нещо, де. Не си харесва образа. Кажи нещо. Нещо. Как ще карам сегуей друг път? Да, ще карам сегуей друг път. Тук сигурно ще ми обявят еглати цифрата. Хайде до по-близката стена. Това ще я разгледаме. И ще заснимаме още малко. Не съм могли да ги извадя. Скулптор от желязо. Модел на града и стената. Ние трябва сме някъде между тези два парка. Около стената, сега отиваме да търсим други неща. При Бранденбургската врата. Само да покажем идеята в улицата. Фасове. След малко ще покажа и вратата, който стената. Къде до вратата и аз се обърках. Но когато ми се зарази върху старата част на Берлин, която е като призрачен град. Фонтани. Топличко ли ти е? Следеме вурстове. Немска му работа. Ето ги с къри, кетчуп и Радка, и бира, и картофи. А тя е с някакви хубави картофи. Ще ги видим, може би не е с по-хуй. И така, след малко се включи да кажа дали е било отвратително. Страхотни вурстове, страхотни, не съм очаквал. Штрох отивам. Изядахме всичко. Кажи се, хубаво ли? Много хубаво. Странно хубаво, немска храна. Отбирата свърши Германия. В момента е 10 без 15. Нечовешки светло е за 10 без 15. Ужас. Вратата и говориме, Радка се пули за снимка. Много смешно. Айде да ходим, че става много късно и студено. Студено? Менти ли студено? Сигурно е, вече сигурно 29 градуса. Някакъв туризъм.